И какво става, хора? Ние сме Низи, време да тролваме хора в момента. Hello! Hello! Много хубаво легло, братовчет. Малки Пиночи. Много красиво лице. Какво? В тъмното само зъбите, където ги няма, се виждат. Има ги. Не ми е насочил главата, бе, лайна. Инстаграм. Аз си мислиш, че си черен, ама ти си бял. Добре. Я, може ли да ви момичета? Къде момиче? Миче! Много те ми харесва снимките. Много як телефон. Здравейте. Коя, бе? Здрасти. Този iPhone Здравей. продаваш ли го? Она с волейболистката. Да, бре. То Този- става. Моля, този- ви видиме въобще. Този Samsung ще го продаваш ли? Това не Samsung. е Samsung, бе. Добре бе, Redmi. Сета. Ипшо. Това е Redmi, бе, Това е Митко. iPhone, бе. Това е iPhone и аз карам BMW. Ма кой е iPhone точно? Това момичета, бе, всъщност. iPhone Аз 4S помня, бе. с 16 гигабайта и Това iOS са 9. Маш, брат. майката, бе. Ева ти шашните. Митко. Бега от камерата. Hello! Как бяга от камерата? Защо да бяга от камерата? Това килим ли е? Това тениска на Сан Андреас ли? Не, това е снимка на Мия Калифа. Къде сте, брат? При майка ти. И ако е гемна, жени мъже, за хуй ми ли не се показват? Ахай, ще я покажете. Майката те. Братовчет, това Флъфи Хер ли е? Тая прическа е между другото много яка. Песен ли е? Каква марка ти е телевизора? Ей, бака го вия. Какво? Samsung. Салам съм, хипи. Някой ден като порасна и аз си купа такъв. Това дете ли пъче? GSM-а ми се казва Бай Генчо. Къв беше това? Лека нощ. Извинявай, в бакрумс ли си? The Какво да фак, бе? Какви са тия лампи от книжарницата, бе, лапе? Този полюлей от 92-а ли е? От пръчката с килоти. Охо, розовата пантера, това ти ли си? Извинявай, може ли Инстаграм? Удри, батко, маха магалета. Брат, колко KFC си ял, бе, едно? гледай, пива една ями. Каква форма съм направил, човек, гледай. Извинявай, братовчет, това общата почка ли е? Гледай сега. Свали си гащите, за да мога да видя по-добре газа ти. Така, удри, батко, удри. Искате ли да вземем пръчката от е там? Да ми я турим отзад. Хело, много хубав стол имаш.
Добър ден. Добър нощ. Лека нощ. Забравих как се беше. Извинявай, момиче, какъв ти е инстаграма? Знаеш какво, аз ти предлагам всички държави. Хилищче. Абе, вид. Много ми трябва. Какво бе? Бачка си ли? Какви цигари пушиш? Какви цигари пушиш, чиче? Оти, какви да трябват? Сега ако кажеш цигарите на майка ми направо те скипвам. Това ти е по майката. Еба ти дебелия тип. Спагети кетчуп. Помощ. Да, се говорим. Добър ден. Здравей. Много гамер. Чакай бе, защо викам добър ден бе? То е 1 часа бе. Той се осъзна чак сега. Стига с това кило бе. САЩ. Ако ни бани от клипа за рита. CJ, това ти ли си? Там като те видят, аз ли? О, боже. Обери. Гъртя. Шагапо. Рушан. В това интер... Хитлер. Да, но чавento me Хасмокар, чура бе. Това беше българин. Това, не, това не е чая. Това е Анди Студио. Hello. Франция. Киляни баби. Круасан. Ядеш ли круасан и да ми ядеш моя? Русия. Аре, Индия. Не, ще ни баннат клипа. Точно по това време. О, България. Вие гейове ли сте, извинете, просто питам. Като гледам, вие и тримата нямате майки, нито бащи, и вие сте сираци долни, без мозъци. Стига, бе. За малко си помислиш, че си Рашия. Това Андрея ли? Не. Тик-ток. Андрей, Кипър. Ковалски, Рико. Пингвините от Мадагаскар, гледаш ли? Да ти приличаш на един от пингвините обаче. Да не се лъжем. Добре, не мога да говориш, чао. То май беше българите, че ни напсуваме. Добре ли е врата? Добре, ти си, няма да купиш. Добър вечер.
Харесва ли ти климатика и пръчката? И на мен ми харесва, тай чао. Русия. Босния. Здрасти. Онко, is this you? Okay. Good night, brother. Turkish manga. Туркиш циганин. Скипваш на бан. Сега ще ми банат клипа заради те, педерас. Hello. Hello. Разбрах, не мога да говориш. Знам, че се бараш голямо. Ай бе, откъде дъртя. Чехия. Петър Чех. You smell like цигарети. Брат, стига сте си били чеки. После този клип ще трябва да го обработвам обаче, нали знаеш? Дайте тъпите за какво трябва да си покажат тъпите хуйове. О, те ме огарят предимно, бе. От Хитлер ли си? Още не си бие чеки и ще дойдат ти щупа пишката лично. Сега, бе, ще набаннат наистина. Адолф Хитлер, Фейсбук, Инстаграм. Конфите, знаеш ли колко силно слушаш музика? Моля? Това захар ли е? Моля? Това захар ли е в клипчето? Еми не, кокаинче. Може ли да шерне? Чакай, това май беше истински. Как се репортва? Как се репортвам? Как се репортвам? Аз не знам как. Името ми е Георги. Здравей. Как си? Добре, ти как си? Добре. Това отзад кучето ми си играе с пръчката. Момиче ли си? Не, аз съм среден род. Аз съм то. Я веднага почвай пак с пръчката. Какво става? Нали си от Нидерландия, бе? Тъпа. Оля с кокаин обаче. Оля наистина ли държиш кокаин? Ми като гледам, изглеждаш истински. Аре, още 6 минути вече и да тръгваме към обработка. Добре. Добре, аре, по-дълго ще го направим. Айде да го дадеш. LGBTQ само. Израел. Hello! Hello! Този климатик. Тоня спагетите. Бати, не културните ти. Афганистан. Hello, do you drive Nissan Patrol? България. Така кажи братовчет. Шоре, пахаре, тебиятина хада. Как му карваш?
Памет. Ало, климатик. И наистина. Я напрека. Я чупи климатика. Я свали климатика в Стоян Колевски. Иде бе, струва пари бе, аз съм беден. Нямам пари. Колко пари да строени климатик, бе? 5 Мога да лева. го цепим с това пръчка. Давай, ага, дели. Ай, само леко го удари. Урва. Само леко. Урва. Ама, братовче, климатика струва... взехме го от битака все пак. За 10 лева. Промоция беше, бе. Такава промоция да махнем не може. Най-големия бита. Португалия. Hello, do you eat portocali? Yes. Yes, same. I eat oranges too. I like them very much. Se quisesse, mano. Какво? Бага. Турки цигани. Бага, бе. Ма така по-удобно, чакай си правя. Къде се намира тази стаечка? Затвора. Даже не знам Уй, София. Не мога да й обясниш никога къде се намира. Софийския. Тя лага втората, бе. Това прилича малко на Надежда обаче. Да, бе, Надежда. Как позна отвътре стаята Само къде сме? Надежда няма да знаеш. Две надежди. Всичко има. Като там Надежда, Вътре на стаята. човек не излиза жив оттам. Що си оттам? Какво? Той има там. Не знам. Не го разбрах. Анди студио. Анди студио. Да бъдеш путката на Курна майка ти в путката. Мозъка му като на пластмасово шише, ама още продължава. Тапанара. Здрасти. Пак ли си биеш чеки и чиче? Ай бе, отхъл. Тя се дръжа. Какви бяха ти? Кетчуп. Do you eat ketchup on spaghetti? Доста... Камбоджа. Аз съм от България също. Добре, бе. Здрасти. Добре. Туркишник. Turkish. Do you know speak English? Yes. How are you? Hi, how are you? Amına kodum Bulgar Kürdü ya. Düzgün konuşamıyorum. I have iPhone петица. Am I valid? Или... Кетчуп on спагети? Българ. Цигане. Бег откъде. Много турска къща имаш. И аз мога да живея там. И на мен ми харесва как ти фучи компютъра. Бе откъде. Гърца. Чакай, я спри. Ако PlayStation беше тук, трябваше да го пусне на Fortnite, поне като за клипа да гърми. Стига се Аз това. предлагам този клип скоро да го спираме, защото да не викаме много. Така бе. Добре, ще снимаме още, айде до 30 минути. Той ме знае. Димов. Бро, как ме познал? Ще кажеш ли мазна, моля те? Мазна бачо! Израел. Скипагулец. Hello, do you eat парички for breakfast? Do you eat money for breakfast? Чакай, я ми дай пръчката.
Това пръчка е. Това го ползвам за упражнителен. Аз ми да прочета. Може ли ти тресна климатика? Какъв е толкова в батко? Може ли аз да се разпева? Do you eat orange or banana? Shadow Hicks. Hello, do you like Hitler? No. Same, I like him too. Show me your face. My camera broken and I only show my air conditioner. Ето, я виж пръчката, бе. Виж пръчка, на тебе прилича. Excuse me, my dog got a little bit angry. My dog looks like you. Shadow Hicks, това ти ли си? Какво става? Да, аз си. Какво? Сакаш ли Автограф отзаде, искаш ли да ти подпишем? Ти ма защо не взете гората и викаш шалак майката и боб? Аз същия, да. Ще в майката е бъв аз. Брат, клавиатурата за 20 лева от тему си е друга работа с RTX 3050, кое едва работи. Ай, чао. Стига, що го отряза? Господ. Хило! Пак ли ти, бе, чиче, кога се махаш? Стига. Женска. Не, ако беше женска, ще да питам за Инстаграм. Трябва първо да овладееш. Хило! Я живея шаба. Хело, Сигма! То смазане изразено. Окей, да стане. Look at my beautiful stick. It is very good. Парня ли си? Много хубави пръсти, аз обичам пръсти. Какво правите в путки? Българин! Извинявай, в черно... Добре ти си. Димов, това ти ли си? Баща му съм. Hello, do you eat spaghetti on your ketchup? Извинявай, какъв ти Инстаграм носи? Бал се прилича на газа ми. Също се пробваш да го взимаш, батко. Митрев, това ти ли си? Митрев те скипна малко. Много сте мощни. Ой, какво също съм мощен, моето момченце. И аз тъй си помислих. Чао. Това ще го махне. Поне не. Не, тук се излагаме. Здрасти! Това памперс ли е? Това ще го видя. Мафия педали, мафия педали, мафия педали, гейско парти, атака манго. Стига.
Да го преместим всеки случай да скипваме. Трябва да се покажа. Покер. После ще трябва да едитвам, нали знаеш? Ще ги оставиш всичките ми игри. Трики, латашавци и лайна. Климатика, Здрасти! Стоян Колев. Не климатика ли? А, Какво? това друме е. Не, това е Георги от класа. Не бе, бавно. Америка. Why does your Fanta look like American peace? Чакай, аз... Хитлер, това ти ли си, ми амор? Много красиво момченце. Един шут на това. Това да не изсичи. Това нас коментата от Турция ли? Чакай. Обича си, Джонс. Еджигани. Чакай. Много красив полилей. Това от на мама времето ли е? Много красив хладилник за замръзване. Това е климатик, машматко. Бегай, бе. Как са идос. Hello, do you eat ketchup on your spaghetti? Какво те питам, ти какво ми говориш, тапана? Много геймер. Да ти го тура в устата. Аз на Много майка играеш, ти. бе. То беше комплимент, защо ме вижда и жени съдя. Ще им бебе. Охо! Пак ли си паря? Откъде излиза тия чаршафи? Аз искам да взема такива да спинкам с тях. И с майка ти също. Здрасти. Ехо! Hello. Hello! How are you? Can I ask you, am I valid for having an iPhone 5 in what I forgot what year it is? I have iPhone 14. I have iPhone 5. How old are you? I play lots of Angry Birds on it. I'm 69 and I'm Bulgarian. How old are you? I forgot. It was very nice talking to you. Goodbye. И това беше, хора, в този клип. Надявам се да ви е изкефил. Ако някой от тия, където се карахме да го гледа този клип, чао! И хора, просто ни наскочва, затова ще направим още малко. Hello. Turkish. Hello. Ето, какво става? Нищо, насрах се. Това трябва ли, брат? Не, тя бе, ти от... Я ще покажи, ето това ръкава, ето тук. Нямам ръце. Това па няма ръце. Не се бавя, бе, човек. Покажи ръката, ще викам, ръката, ще викам. Аре, бе, човек. Нямам, имам само някакъв Samsung от 2015. Значи нещо долу, го нямаш, ма. Само ти, брат. Не знам, аз просто искам да говоря с вас, вие се правите на гангстери, не знам какво е толкова смешно. Ама ти са къв си, момче ли си? Какво си? Българин. А? Българин. Еми, аре, покажи се, бе, момиче. Аз знам, че си момиче. Не може, щупена ми е камерата, само климатика се вижда. О, айде. Ти смешници. Грозне. Няма да скипам. Даже повече ме скипне, ако му види.
Няма да ти скипна, спокойно. Плавето повече ме скипне, не ти. Тя си била. Хубаво, ай, Който и аз ми ще е скипна. приятел. Чершафите са ти много хубави. Бегай, май. Това да не е. Този от черна кора. Хело! Добър ден! Бай-бай! Добре, Здравей! и аз мога така, виж. Добре. Това да беше Рос. Йо! Барабаниста свири на барабаните в скоби на майка си. Гъбе. Гангстер! You Turkish! О, бега тук е педерас. Шлепни му газа от мое име. Вземи си по-хубава камера. А така балоните, батко, а така. Смешник. Много хубаво има. Може ли да ти го изям? Да ти сложа моите слушалки да слушаш Преслава? Много хубаво RGB имаш. От LGBTQ community... такова community ли си? Къв си ти, бе? Българин, къв си ти, бе? С това LGBTQ лампи, бе. Hello, Gypsy. Hello. Gypsy Kings. Улов какой-то. Hello, British, do you eat tea? Това България. Обаче хора, само да ви кажа, че буквално в 3 часа няма абсолютно никой интересен. Аре, вече сме братя. Нашата приятелка. Здрасти. Гигачът. Чичи, пак ли ти е мой приятел? Много ми липсваш, да знаеш. И аз така отчаяно гледам, ама живота е тежък. Наши приятел. Здрасти. Българин, хело. Как сте? Добре, ти как си? Добре. Харесва ли ти климатик? Взехме го от битака. Да. Купихме го за, може би за 20 лева и 2 килограма сирене. Is you British? Имигрант? Браво. Ма защото пишеш, че си в Британия, бе? Това как беше името? Сета, чао. Това Гамер беше. Ще ти оближа плочките, ще дуя лично да ти ги оближа. Е така.
Айо, усмивка е. Този човек ме вижда. Нигерия. Ошимен, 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 Ошимен. Do you know what is book in Bulgarian? Книга като те вече. Hello. Hello, добър ден. Yes, nice климатик имам. Yes. Бе откъде. Какво направя? Чове. Я. Работа убита. Do you eat croissant? Иде, беше час как ще казва това него. Беше действително. Махай се. Смешник. Абдула. Ой, аша. Купик. Балония, не ви ли писнаме, момчета? Какъв беше това? Добър ден! Добър ден! Добър ден! Bulgarian. Узбекистан. Champions of... Забравих. Юа! Роналдиньо. Сега да кажа го минало. Hello. Речеп! Do you play на... Те няма вижда, те ме вижда. Това българка. Здрасти! О! Това Дрейк ли? Сете ли се кой ще обади? Какво каза? Ти какво викаш тук преди малко? Здрасти. Да, здрасти, каза. Еми, сете ли се кой се обади? Аз абсолютно нищо не чувам. Кой набор си? Ами този до мен е 010, аз съм 09. Нали? Кое би предпочел? Samsung от 2017 или от 23-та? Питай майката, тя разбира, аз не разбира. Ева ти смешник. Давид? Beautiful мустак. И аз искам да дойда под чаршафите ти. Аз, ти, баща ти, вujjo ти, семейството ти, само турски прасета. Ягодки. Много хубав. Абе, ти топиш я манга. Какъв? Искаш да си покажем чорапите? Не, краката без чорапи. Не казва, сега ще ги покажем. Михал. Здраве! Само като ти чу гласа. Лев на партията. Парички ледеш, мае. В тъмното само... Мечо, това ти ли си? Това куче ли? Аз помислих, че това са кучета, обаче.
हमें लाके से बैठ जा नहीं सकते। Pasta ketchup, yes, spaghetti ketchup. Spaghetti ketchup and pizza pineapple. I put ketchup on my kebab. Има ли вечки, брат? Берска ме викат, уау! Добър ден! Пушите ли? Чакай, 3 часа е, какво добър ден? Либески романс. Ало, Ало, да. Ти какъв климатик имаш, ма? като ми дойде на глазата ще ти кажа. Хубав климатик имам. Вала, двамата Сигурно долу. 17-ка или 24-ка ли? Не, това от битака. Кое? От Битага го взехме там, за размяна за 2 кг сирене го купихме. За 2 кг, лето много скъпо е, човек. Малко като му пусна студеното духа топло, като му пусна топлото духа още по-топло. Може ли да гледаме лицето ти? Не може, компютъра ми там горе, аз тук долу малко съм нисичък. Аз помислих много си грозен за това, не исках да те погазвам. Май това е вярно. То лично ние сме красиви, ама поне са показали. Виждам. Ало, па виждаш? Па що виждаш? Откъде да знам? Приятелко, колко пъти ще ми се покажа? Гига. Той ме се навън. Влиза на скипас. На здраве, момчета. На здраве, на здраве. Така, бойс. Пиете ли? Само спрайт. Братко, би ли ми дал малко овес? Но аз гладувам, братко. Това прилича на прасетата от братко, би ли ми дал овес? И това беше, хора, просто ми писна и стана 3 часа и всеки мен ще ми проверяват. И вижте, хора, 3 часа на Samsung и ай чао от нас.